Българският Червен кръст организира демонстрация по водно спасяване на плажа на курорта Свети Свети Константин и Елена. Участниците разиграха симулация на давещ се човек и видяхме как джетът тръгна веднага, а спасителите действаха в синхрон. Помощта в крайна сметка ще бъде оказана и от лекар, тъй като се предполага, че пострадалия ще има белодробен отток. За седми път Червеният кръст организира състезание само за професионални спасители. Беше направено именно спасяване на удавник в морето, чрез различни стилове плуване, се стига до удавника, вари се на брега, мери се времето, кое е най-успешно. Службата по водно спасяване във Варна е създадена преди 80 години. Водното спасяване поначало във Варна се е правило с рибарски лодки и с рибари, докато в една много далечна година се удават над 500 човека и тогава държавата взема решение и започва да създава организация по служба водно спасяване. Само Българският Червен кръст подготвя кадри за водно спасяване, организира курсове, практичен и теоретичен изпит и то всяка година. Този, който го наема работа, трябва да иска задължително неговата спасителска книжка, която се издава единствено и само от Българският Червен кръст. Тя показва този човек има ли качества, няма ли качества. Виждаме, че спасителите са добре подготвени. Остава само да сме сигурни, че концесионерите са наели лицензирани екипи.